Book 2. 62. 62. Задаване на въпроси. 1. Задаване на въпроси. 1. Уча. Уча. Учениците учат ли много? Учениците учат ли много? Не. Те учат малко. Не, те учат малко. Питам. Питам. Често ли питате учителя? Често ли питате учителя? Не. Аз не го питам често. Не, аз не го питам често. Отговарям. Отговарям. Отговорете, моля. Отговорете, моля. Аз отговарям. Аз отговарям. Работя. Работя. Той работи ли сега? Той работи ли сега? Да, той работи сега. Да, той работи сега. Идвам. Идвам. Идвате ли? Идвате ли? Да. Веднага идваме. Да, веднага идваме. Живея. Живея. В Берлин ли живеете? В Берлин ли живеете? Да, аз живея в Берлин. Да, аз живея в Берлин.